Значи бяхме в България, благодарение на това, че съм се възпитал децата добре, бързо се адаптираха. Нали, и там се казва, още на третия, четвъртия ден вече почнахме да изкарваме парички. Тя веднага фанаха един район, двама братя са, помагат си. Нямат там път, не пускат никой. Всички контейнери за тях, квартала развиваш си, сутринта 5 часа стават, 7:30 пак стават, тези деца за първа смена, деца за редовна смена, стоят да фърлят там. Знаят, че свем, обедните почивки, 2 до 4 аларми не дигат, да не станете някой да се ядоса да каже там, заради вас не мога да спим. Нали, като чукат ламарини. И право супер. Даже и хората почнаха да се радват, вика и поне, нали, са такова, вика, те с чистата, мечтата, и как, нищо не правят, вика, добре, твоите момчета вършат повече работа. И те мисля, че ще стане добре. Сега имам там един внук, той е малко пълничък, ама имам един аз внук. На колко и той? Че на 6 месеца стана, трябва да такова. То още не мога да ходя, ама той как с паяка се разкарва, ще се бъде той желязо. Ще направи той работа. И той ще направи работа. Човек трябва да умени.